Здравейте отново. 22 минути остава до 9 сутрините. Гледате Европа сутрин. Сутрешния блок на телевизия Европа в неделя 16 юни. Аз съм Диана Радева. Както ви обещах преди новините, Ангел Джамбаски, евродепутат от ВМРО и заместник председател на партията. Здравейте, добре дошли господин Джамбаски. Добро утро, добре заварили. Здравейте. А, ще ми се да говорим и за субсидиите, и за вашето представяне на европейските избори, и за това каква ще бъде Европа от тук на в новия Европарламент. Но а, нещо, което ви е любима тема и което от вчера четем по медиите, защото професор Драги Георгиев, председател на съвместната Българо-Македонска комисия, която трябва да уточни всички спорни въпроси. А, изведнъж е казал вчера в интервю, че а, договор между България и Северна Македония е невъзможен, ако Готсе Делчев не бъде признат за македонски революционер, така че България спешно да го признае. Сега какво ще правим ние след такива изявления и след като и от страна на българските представители в тази комисия се чуха различни сигнали и намеци, защото това са университетски преподаватели, възпитани хора, че някакси не се намира консенсус, въпреки многото преговори. На първо място няма. И не може да има никакво съмнение как, как, как се самоопределил Георги Николов Делчев. Той самоопределя като българин нееднократно в писма, писани от него на ръка. И какво от това? На, това е много важно. Писмото до Никола Малешевски пише какво да правим, брата, като сме българи, страдаме от една и съща болест, колкото капи толкова и капитани. Между другото много актуално и днес това е писано преди 903 година, преди той да тръгне за село Баница, Серско, където намира и смъртта си. Георги Николов Делчев или Гоце Делчев е български учител, офицер и революционер. Това не може да има съмнение. Защо, защо е важно? Защото, а, когато се говори за история, трябва да се позоваваме преди всичко на историческите извори от времето, в което а, е конкретното историческо събитие. Това, което се опитва да направят а, част от а, старите бушевишки, чугунени а, кратуни в, север, в Македония, е да спъват а, сближаването между двата клона един братски народ. Това са последните остатъци, родименти а, на една човеконенавистна идеология, а, бълшевишкият македонизъм, измислена в Кремъл 30-те години на миналия век, и налага на сила на Балканите. Тези хора се опитват да саботират нашите отношения. Тези хора се опитват да провокират в нас а, много гневната и крайна реакция, която да настрои отново обществото в Македония. Защо? Защото с договор за добросъседство, който ние подписахме, започна е, лелеяният от повече от, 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 от 100 години процес на сближаване. Ние не сме завършили нашето национално обединение. Нашето национално обединение на нас, българите, ще завърши, когато няма граница между Охрид и Черно море. Казвам Охрид, защото се сетих за нещо, за което си говорихме в началото. А, и, за това така е така, се них. Та между Охрид и Черно море, между Дунав и Бело море, живее един народ. Това е български народ. Ще завършим националното си обединение, когато падне тази граница. Това е мислимо в рамките на Европейския съюз. Ние ще продължим да работим в тази посока, но когато говорим за вписване, няма да използвам тази тръсна на всички дума интеграция, на Македония в структурите на северно договор и на Европейския съюз, това минава през демонтиране на кратуните в Скопия. Демонтиране на, на антибългарската каква трябва да е реакцията това? на българската страна или примерно на вице премьера и ваш лидер Каракачанов в тази ситуация след каквато, това интервю? Каквато беше и тази на министър Захарева. Между другото, министър Захарева трябва да бъде поздравена. Тя не може да бъде а, разпозната като някакъв край националист, но тя говори като, като, член на ВМРО. И това е нормално. Така трябва да говори всеки един българин, който става дума за Македония. Външният са... министр говори като член на ВМРО. Да, и това е добре. По темата Македония. Тя много ясно изрази неща, които сме говорили много пъти с нея, за което мога да я поздравя. Пак казвам, това трябва да бъде всяка една българска позиция. Не може да продължава подмяната, грубата, идиотска изнодваческа промяна на българската история. Няма как да се случи. А правили са тези хора, които се опасяват и които ви критикуват, че ние сме подписали, дали сме всичко на Македония, Не. Северна Македония, а в момента те са получили покана за членство и в НАТО, и в Европейския съюз. Те и сега са членове на НАТО, В Европейския съюз. Но нямаме, нямаме механизъм да им противодействаме на всякакви такива изказвания. Тези хора, и които казват такива неща, а, когато става дума за обикновените граждани, за тях е разбираемо, защото не трябва а, да Ама той президента механизма... май каза, ние можехме да решим въпроса а веднъж завинаги за Северна Македония. Не а съм да чел това негово изявление. А, нека, нека да кажем на първо място, Македония не е северна, не е южна, не е горна, не е долна, тя е една, тя е братска, тя е българска. За мен това е отправна точка, която е важна. В процеса на, на преговори за членство на Македония в Европейския съюз, когато той започне и ако той започне, когато той започне, ние ще имаме а, думата във всяка една от главите за преговорите. Знаете, че основен принцип казват, на ако пресъединяването... Те не си вземат бележка, ние на всяка крачка ще започнем да им създаваме пречки. Няма да създаваме пречки. Ние ще търсим своето. Ние не правим някому пречки, защото така ни е хрумно. Събудили сме се кисели, станали сме е, с носа надолу и, и сме в лошо настроение. Mm -hmm. Не, нищо подобно. Добре. Ние търсим историческата истина. Тя е една. Не можеш посмъртно да издаваш лични карти на хора, които приживе се определили като българи, ти да ги пишеш някакви други. Този, пак казвам, безобразен бушевишки национално предателски подход, който беше характерен и редица дейци на българската комунистическа партия. Димитров Коларов, да не изреждам всички тези, пред които бих сложил национален предател още веднъж. Mm -hmm. Тези хора предадаха български интерес в 1945-1947 година, правяха го за малко ще да предадат Пиринска Македония. Господин Джамбаски, а, нека да минем и към другите теми. А, първо, а, колко вероятно е да оцелее вашето а, управление, има предвид Малката коалиция, като слушаме а, размяната на такива остри реплики между Волен Сидеров, а, Вас, а, Каракачанов, кой е купил изборите, кой е бил дебел, а, кой а, е саботирал по някакъв начин другия а, и всичко това. А, ще се случи ли преразглеждане на коалиционното ви споразумение на фона на това, че вие имате около 7 пъти повече гласове от останалите? Изборите свършиха време за работа. Резултатът е видим. Няма какво да го обсъждаме повече. Всеки трябва да си направи видимо. Защото казвате, купиха гласове. Аз какво ги поздравявам, като знам как са спечелили? На, не, на това се отговаря грозото е кисело. Когато си загубил с 7 пъти разлика, най-разумното, което можеш да направиш, е да вземеш да помислиш, да погледнеш собствения си двор. Дали пък някъде не си сгрешил нещо? Дали някъде не си пропуснал нещо? Дали нещо в поведението ти не е отблъснало хората, които на са гласували за теб? Това е моя кратък коментар. А вие като партньори, говорили ли сте през тази една седмица, откакто господин Сиров почти не е коментирал? Лично с него и неговите изявления ние ще говорим на друго място, не в студията. Има се институция, има създаден е, ред, по който се решат тези въпроси. Аз няма да прехвърлям отношения, които категоризирам като безобразни и лични в телевизионните студия. Ако някой искаше да си ходи от малката коалиция, ще се си тръгна. Както виждате, въпреки гръмките приказки, въпреки обвиненията, аз ако съм сигурен, че някой е купил избори, ми няма да седа в такава коалиция, ще взема си тръгна. Ако съм уверен, че някой е правил толкова непочтено нещо, като купуването на избори, защото това е много тежко обвинение в политиката. За да казваш толкова смели неща, трябва да можеш да ги докажеш. Трябва да си убеден. А как оставаш в една коалиция, в която си купувач на избори? Някси. Защо? Защо го правиш? Дали защо от кого, не отидеш ни... Нали... Ами да, имам отговор. Грозето е кисело. Търси се оправдание за лош резултат. Ако си толкова уверен, че а, някой те измамил, ами излез и кажи, бе, що не направи ни предсрочни избори а сега веднага и ще ви докажа как ще вземе ни 70%. Той каза, ако продължават да ме адосват, ще се кандидатирам за кмет на София, може Любопитно, да стана и премьер. Може, може да се кандидатира всеки един български гражданин за патриарх, за главен тия също така, ако има желание и от тази деноминация, заради не знам как стоят нещата, не знам там как ги избират. Може би за арменски поп също може да се кандидатира всеки български гражданин с арменски корени, предполагам. Екзотично предложение, ще бъде ли да се види, ще го наблюдаваме с интерес. А според вас, какви трябва да бъдат партийните субсидии, защото БСП инициираха такава среща, доколкото разбирам и ваши представители, ще участват, да не е един лев на глас, а да е поне 5-6 лева на глас? Субсидията трябва да бъде намарена, това е очакването на българското общество. Кажете защо? Ами това вече е въпрос на, на, разумна, на разумните разговори. Вие, например, можете ли да, да, да съществувате нормално като партия без а, субсидия или със, с един лев на глас? Ние сме основани като организация преди повече от 100 години, тогава субсидията не е имало в Османската империя, не така. са раздавали, тогава субсидията била да те пратят диарметики. Времената са сега различни. Времената са други. Различни. А, и не е въпроса дали може ВМРО да съществува, може и, и е било в опозиция, и е било в управление, а, но има а, много важни разговори, и той е следния има два модела, по който построяваш политическите партии в условията на демокрация и на гражданско общество. Единия е обществено финансиране, за да имаш някакъв контрол над това финансиране, а другия казваш на всички, търсете си пари и се оправяйте. А, истината е посредата, както обикновено. И сега е много важен този разговор. Да, трябва да бъдат намалени, защото се оказва, че има партии, които държат милиони на, на влог. Това не е редно. Това не са лихвари, не са търговски дружества, не са банкери. Не може да има сусили. Вие нямате ли? Не. Не може да има милиони в, в сметка. А, трябва да се мисли в посоки. Първо, таван на сусидията. Второ, възможен вариант е следното нещо. Ако толкова много не можеш да изхарчиш, в края на годината ми върния в бюджет. То, като тогава не... предполагам, че хората ще са мотивирани да я изхарчат, ако трябва да я върнат. Еми, добре, да ме, тя не мога да я харчат за глупости, трябва да се харчи. И тук е трябва още нещо да се, да се направи, което сме предлагали и ще продължим да предлагаме. Когато в края на годината ти предаваш своя отчет, на сметната палата и казваш, похарчил съм хикс лева. Обществени. Ваши пари, парите на, на операторите, хората от апаратната. А, трябва с, с отчета, който предаваш, направих 20 концерта, поднесах 30 венеца, ага. така, така, да се прилагат и първичните документи. За да се доказва, да. да не е формално. Да не е просто да изпишеш, не знам колко си мероприятия. При, приложи фактурите, нали? Защото като правиш концерт, имаш звучител, осветител, имаш сцена, някакви танцори, певци и там, така тези всичките хора, те, ти си им платил по някакъв начин. Между другото, това ще изсветли още повече и тази дейност, защото когато предложите тези документи, трябва да се платят и данъци. А, господин Чабаски, вие спечелихте а, така, правото да представлявате България и във втори мандат като евродепутат. А, сега предполагам, че една от основните ви каузи ще бъде пакета мобилност. Нали? А, колко сериозни са шансовете ни да защитим интересите на българските превозвачи и въобще от кога почвате битката наново в този европарламент? Не сме свършвали утре, не сме спирали. Утре в понеделник на обяд имаме среща с всички превозвачи по тяхно настояване. Поканил съм на всички български представители, стари, нови и така нататък и Министерство на транспорт. И имаме отговор от Министерство на транспорта, ниво министър, че ще присъстват на тази среща. А, имаме предложение за немане на лобийска фирма. Лобистка фирма в Западна Европа не е. Кой ще плаща също. за тази лобийска фирма? Ми това ще го, ще го обсъдим утре. Превозвачите ли или да. Би трябвало да бъде някакво споделено усилие. Предстои да бъде осъден. Аз не мога да дам еднозначен отговор как, как, ще случат тези неща, но затова утре ще чуем предложението от всички страни. А според мен не е, а, не е нормално и не е редно, когато защитаваме интереса на 150 хиляди български семейства, да кажем, вие супрайте превозвачите. Трябва да се търсят варианти. Тази лобистка фирма какво точно ще прави накратко, да кажете? Накратко ще прави коалиция, която да защити най-важните интереси. Ние ще очертаем червените линии, начертали сме обратно дъската, запротив въздържали се червените линии, какво може, какво не може. Например, връщане на камиона категорично не може. Например, отлагане на, на, на почивката там, където няма изградени паркинги, трябва категорично да се направи. И вече има неща, които някои от превозвачите са за, други са против, там ще се търси някаква средна линия. А колко са ни сериозни шансовете в Европарламента сега, в новия му състав, като гледате на Макрон а... и така нататък? Започваме на ново, всичко е възможно. Въпрос на организация. Но тук ще трябва отново много силна организация, не само на тези 17 борски представители. Не само, че не може да си позволяваме такива туристи, като хора, които сме виждали в минали мандати, които изтърваха самолетите. Тук, тук ще трябва да се води политика и на ниво Министерски съвет, имам предвид съвет на министрите, на ниво Европейска комисия, на ниво, ето ви разговора, който идва за, за ресорите, които трябва да се разпределят. Ние трябва да изберем български комисар. Така. Не казвам кой да е, казвам аз говоря за ресора. Личността тук е втория, второто нещо, което трябва да се обсъжда. Изобщо не възразява Мария. Мария госпожа Габриел се, се справи прекрасно, така че не осъждам неята кандидатура, да или не. А, но въпросът е какъв ще бъде нашия ресор. И какъв ще настояваме а. да бъде. за какво ще се борим? Ето ви следващата битка. Дали да се борим да вземем транспорта, но с това да рискуем до някъде да си вкараме тралеж гащите, или да се споразумеем с, да речем, държавите от Централна и Източна Европа, да подкрепим някой за транспорт, но с условието да отпадне това, което нас ни тревожи. Това всичко е на масата. Това са много сериозни неща, за които е, трябва да се водят много усилени сериозни преговори. Водим ги утре в, пак ви казвам, на обяд. Поканени сте и вие, вероятно, и ваша телевизия да отрази тази среща. Предполагам, че така ще стане. Много ви моля кратки разговори на няколко близ въпроса. Колко вероятно е мониторинга върху глава правосъдие и вътрешен ред да отпадне? Защото Данил Кирилов, правосъдия министр, го върза с оставка. Не мога да До говоря еднозначно. Би трябва да отпадне след изявленията на сегашния председател. Според мен по-скоро е възможно. А ние дали сме изпълнили всички изисквания? Защото какво повод да. дойде от Еврокомисията. Доколкото ми е известно, да. А защо Словакия беше предпочетана пред България за тази европейска агенция по труда, за която говореше и Бойко Борисов, че е наш приоритет? Еми беше приоритет и този път, за разлика от тема агенцията по лекарства, държавата се приготви по-добре. Може би това, че е в Шенген, а ние по политически причини не сме в Шенген. Може би това, че е в еврозоната, което облегчава по някакъв начин, но при всички положения за нас е щета и ние трябва да поставяме остро този въпрос. България трябва да има европейска агенция. Дали ще България и Румъния заедно, дали ще само България, трябва да има европейска агенция. Има още какво да се прави. Няма агенция по наземен транспорт. Също така. А по отношение на Шенген, какво да очакваме там? Ми като видяхме нахалното и нагло изявление на холандците, да очакваме още спънки политически. Но честно казано, ние трябва да мерим същия когато има нещо важно за тях, тогава ние трябва по същия начин да вирнем на свет и да кажем ми имаме съмнение относно политическата система на Холандия, примерно. А Тъй като след малко отиваме към БСП, които днес имат важен конгрес, Дома, вашата прогноза каква да, е? Какво ще се случи да, там? Не е редно да се, да се коментира а, друга опозиция. политическа сила. Не само опозиция, опозиция. Така? Тага, не, не е редно да се коментира друга политическа сила, но а, в духа на разговора, който водихме преди малко, как да ви кажа, там, там мандрите свършиха и, и драмите са големи. Добре, хората ще си направят изводите. Ангел Джамбаски, евродепутат от МРО и заместник-председател на партията. Благодаря ви за това участие.